Вие гледате това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Витал. Качество по-високо от цената. Деликатесни сирена с трюфели на шеф Радичев. Неоткритите вкусове на България. Хотел Дегел. Флозенец. Онлайн директ. Интернет доставчик. Скоростта е предимство. Здравейте! Аз съм Коко Шпионина, а вие отново сте с скритата камера шпионката на Коко. Добър ден. Мога ли само да помоля за нещо? Вижте сега. Вижте. Понеже не съм с очилата и лещите, да ми прочете това. Чакайте само за. Дали. Понеже съм много зле с дредите. Извинявай. Извинявай. Виж какво става. Да. Чакай. Ама не. Да. Чакай. Да. Извинявай. Ядах нещо. Виж какво става. Слушай, земляк. Аз ще мина нататък. Госпожа, малко... ох, не мога аз. Извинявайте. Госпожа, понеже имам проблеми с зрителя. Ядах нещо. И не мога да се сдържа. Ами имам само газове. Кажете ми какво да правя. Заведете ми някъде до туалета, моля ви се. На туалета е нататък, има една постеща, но тая е равносилна. Е, там отидете във врата. Той не мога аз, разбирате, аз... Тук се скрити във... Виждаме, но аз така във врата. Малко под ръка, моля ви се. Не, дайте, аз съм добра. Не, искам да кажа, че... Поне да ходим в един ритъм. Той не може някак, си виждате ли аз. Направо да се върнете от тези, който някъде... Ама вижте, не мога. Тук е най-добър. Проблема е да ви кажа, че аз се кандидатирам за кмет, разбирате ли, на един квартал Кипирински. И понеже е така, аз не мога да се позволя тук някъде така да... Абе, колко е там, е толкова безстрая там, гората, никой няма да ви види. Само. Никой няма да ви видя там, аз съм също ходил така. Е, там, къде сте ходили? Е, тук е, да се усещам. Не, вижда по-говорим, само ти усещаш. Абе, усещам, бе, какво сега, нали виждам, че усещам. Ама аз ви казвам какво да направите сега, какво си. Ами добре, не, виждам. Ето, идете, облегчете се там. Аз се облегчам, вижте сега, видите ли го този оператор? Е, не виждам какво. Ами това е скрита камера, аз съм актьор, а това е едно дистанционно, така че нямам газа. Абе, ами добре, не, аз не мога да различава това. Да, не мога да сега искам да пожелаете нещо на зрителите на шоуто Шпионката на Коко, защото аз съм Коко Шпионина. Искам да пожелаете нещо в обективна нашата камера на всички онези, които се посмяха с нашото шоу. Ами да не им се случва това, което сега го чух при тебе. И едно махане, една усмивка. Сега, братко, а това е... не е лак за коса. Ами? Така, ако във вас имаш някъде фуги, дубки, такова, може да ги запушиш с тази специална пяна. А това нещо е за твой метаболизъм, ще влезе в употреба. Не че си много пълен, но то действа във всякакъв аспект и за твоята енергия. Добре, ти се нуждаеш от такава, нека да ти послужат тези неща. Добре. Още едно махане и една усмивка в нашата камера. Ай. Благодаря ти. Всичко най-хубаво. Така го направихте, е, да че правим? Никой не може да ми повярва. Извинявай. Повтрач. Може ли да ги питам нещо? По-детски така. Добре, ама само него.
Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, намираме се в този слънчев клуб в съботен ден в Борисовата градинка до един млад младеж, който е почти едно дете, за да каже своята гражданска позиция, защото той е и гражданин на Република България относно това, че има избори. Моето момче, ти ще гласуваш ли, без да казваш партията да не стане така реклама и някакви лидери, не ни на партията, която, нали? Ще гласуваш ли, ти няма да гласуваш, ама какво е отношението ти по така тези неща? Как се казваш? Бездаре. Добре, бездаре. Опа, не дай моето момче. Изпусни се. Отначало. Айде сега. Ще гласуваш ли? Тоест няма да гласуваш, ами кажи твоето мнение. Не ще гласувам. Не, ти не мога да гласуваш, ти мала. Какво си ядам, моето момче? Нищо. Предпъш. Не съм. А, и аз не съм. Айде отначало. Иде така. Днес мама ще се събита. Уважаеми телевизионни зрители, намираме се до едно момченце с накривена шапка, което ще ни каже своята позиция за това дали да има избори или да няма. Е. Не е така. Съсредоточи се, поеми въздух и се успокой. Еми. Какво правиш, моето момче, пръв къс? Не, аз не съм. Ти. Е, не съм, как ще съм аз? Аз съм репортер. Не е така. Кажи си името. Звезда. Какво си ял? Нищо. Не, как нищо? Глада ми ти държа. Айде сега. Не знам. Жена, мама те храни повече. Е, не може да вземе така интервюто. Не дай да пръв къс, ще казвам. Чуваш ли ме? Добре. Айде. Поеми въздух дълбоко. Поеми го, бе. Не го поема. Айде сме. В този хубав слънчев ден до Бождар ли казвам? Да. Да. Кажи твоето мнение за изборите. Кажи де? Е, това ли ти е мнението? Не. Не? И тогава какво правиме? Ти във вас така ли правиш? В училище така ли правиш? Не. Еми, не дай тогава и пред мен. Моето момче, какво правиш, моето момче? Ма успокой се. Ти във вас с противогази ви ходят, не дей така. Не се смейте, госпожа, няма нищо смешно. Трябва да го монтираме, после чакай да малко. Какво правим ли, момче? Ма ти си мъж, не дей така. Това ха-ха-ха няма да мога да го монтирам. Чу ли? Да. Айде се, говори без да пърдиш. Кажи сега. Какво? За изборите. Добре, понеже това е скрита камера, помахи сега там в този обектив. А това го дай на мама или на някой друг, който иска да отслабва от нашото шоу. Заповядайте всичко, което е тебе. Хайде, помахи. И хората да имат чувство за какво, за хумор, нали? Така ли? Да. Това е едно копче, което първи. Добре, чао. Здравейте! Може ли този слънчев... Извинете, знам, че слушате музика, от телевизията сме. Много ви моля. Да. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, намираме се в слънчевата Борисова градина в събота, малко преди изборите, които знаете, са за кметове. Е, до нас е Сенка Колева, която ще каже своята позиция относно самодостатъчността. Относно нейната лична позиция по повод тези избори. Ами, аз не съм от София, но относно София ли да говоря? Изборите за София. Да. Ами, където нямам никаква... Не съм аз. Ясно съм. Ясно съм. Айде на много. Айде, работи. В този слънчев ден в Борисовата градина до... Сенка Колева. Която ще каже своята позиция относно изборите. Знаете, че ще дойдат и те. Ами нямам никаква... Нямам никаква. Е, искате да кажеш от мен? Да, давай пак към това... Но стоя ли нещо? Няма значение. Не. Добре ден на това интервю. Няма значение, хора сме. Доценка, която ще ни каже за нейното лично мнение относно изборите. Ние нямам никакво мнение относно изборите, чека. Етапите ли си? Не, не съм етапи. Защо да съм етапи? Аз не мога да разбера. Вие съм етапи. Аз не съм етапа. Вие сте явам, явам нещо лето на лекар. Не. Какво не? Влиза в това, нали? Еми, добре, айде да се махне и ще видите, че от вас. Извинявайте, аз искате му упрекнете, че аз репортера бих се позволил пред камерата. Не дайте така. Да, добре, айде, аз заминавам и свет някой друг. Не, чакайте, добре. Окей. Okay. Ценки, аз съм Коко Шпионин, но ти участваш в шпионката на Коко. Това е един много интензивен продукт, революция в суплементирането. Не само за отслабване, ами за всичко, което така е една промоция. Това е един диск, за което е за теб. Не, бе, не, и аз имам нужда, но това си не знаеш. Дава и енергия. Айде сега пожелай нещо на всички, които се посмяха в обектива на нашата камера. Това е, нали, срещаш едно такова, което да, е така, да, това не съм аз, нито ти. Това си е то. Айде сега пожелай нещо на драгите зрители от сърце, които се посмяха. Забавлявайте се като мен и
Имайте не се много давайте чувство... така на скритата камера. Да, имате много чувство за хумор. И намахане на усмивка. Чао. Чао, благодаря. Чао. Да не си забравиш да сложиш очичките тези работи. Да не чуваш други работи. Айде. Чао, чао. Чакай, не мога да ти го пъхна. Айде. Добре, чао. Уважаеми телевизионни зрители, намираме се в Борисовата градинка. В този хубав слънчев ден виждаме един господин, който си храни животните, птици. Искам така да разберем неговата лична позиция относно това, защото идват избори, дали му е писано на човека, дали не му е писано, без да споменават имена на партии и лидери на такива. Писано ми е имена, право ми е писано. Чу се нещо. Начало. Да, писано ми е, просто съм. Вие ли бяхте? Ясно съм. Айде. Казвам писано ми. Не на мен, на тях. Писнал ми просто от това. Един приятел за мен, за гълби, колко вече с политика занимава. Но господин, изпуснете се. Не чувате ли? Какво сте я? Нищо. Да, не. Аз не съм, аз не съм. Какво да правя? Изпуснете се, господин. Не, бе, глупо се говори. Не, аз не говоря. Има смущава се, интервюе се. Не дайте така, не дайте така. Какво да правя? Ето, нямам нищо. Какво сте яли? Ама искате, успокойте се. Ама не бе, не от мене са. Дайте, не го снима. Не, усвете ме, не. Аз ви казвам се, не от мене, аз въобще не правим тия работи. Добре, ами аз не ги правя, аз може ли да ги правя? Не, дайте така, аз съм... Спуснете се, спуснете. Ами то се чува, аз не съм... Добре, ето. Еми, човешко е верно, ама това не е от мене, господин. Ни от мен не е. Удалото тогава. Добре, това е скрита камера, аз съм актьор. Искам сега да пожелаеш нещо на всички, които се посмяха в нашата. Всичко да живе, здрави, за хумора. Едно махане и една усмивка. Живи, здрави на всички. Това е един промоционален пакет. Революция в суплементирането на най-интензивния продукт за отслабване. Пробвайте го и този диск е за вас. Там ще разберете повече. Още едно махане и една усмивка. Хората да има чувство за... За хумор и живи, здрави да бъдат и да нема ядове. Само... И да нема... А. Щото точно. Иначе... Да, аларма се дига. Да, така е. Айде, всичко най-хубаво. Живи, здрави. Става въпрос... Не, е там. Става въпрос за много пари, казах. Не става така тая работа. Ами ще се уволняваме от продукцията после. Ами да, съжалявам много, но това е положението. Окей, айде, че започваме... Имаме кастинг в момента. Да, чао. Здравейте. Снимаме всичко това, за да ви одобрят лицето и за тази епизодична роля, която трябва да се играе. Много ви моля, отпуснете го този глас, защото тук трябва да влиза в този микрофон. Искам да говорите силно. Какво? Добре. Е така искам да говорите. Не да ми мънкате, защото нищо не правиме. А става въпрос за все пак не такива пари, каквито се сещате, може би, за вашите заплати. Нали? Малко по-големи. Малко пъти по-големи, нали? Много пъти по-големи. Много точно правилно разсъждавате и поне съм малко нервиран, не ми обръщате внимание, то не е спрямо вас и така нататък. Просто искам да си свърша работата, това, което ми, за което ми се плаща. Значи, този човек, виждали ли сте го някога? Ето го. Силвестър Сталон. И той ще бъде тук. Значи, вие ще трябва или на него, или на другия да му партнирате в една сцена. Става въпрос не само да му правите стаята и да получите, защото това ви е професията в хотела. Те ще бъдат тук 2 месеца. Става въпрос и за една сцена, която всъщност трябва да се изиграе от човек, който е безкрайно безизвестен. Тоест, човек, който не се е занимавал с кино, защото тамошните лица са изконсумирани. Разбирате ли? Значи, той е агент от ЦРУ. Тъй като ролята му в този екшън е на терорист, вие да го обезвредите. Разбирате ли? Разбирате ми за кого говоря? Значи, трябва да видим как сте пред камера и как ще го направите. С пистолет боравили ли сте? Никога. Моля, заредете този пистолет. В казармата не сте била? Моля? Не. А то в Израел беха, да. В Израел ходиха. Няма. Да, бе, да. Вие не сте ходили в казарма? Не. Добре. Значи, много е лесно. Това не са истински оръжия, приличат на истински, но ще бъде все пак екшен, нали? Трябва да оборавите с пистолет. Това е едно от нещата. Окей? Значи, ще стигнем до пистолета. Значи, вашето име? Златка. Вие работите като? Камериерка. Значи, аз съм от българска страна, продуцента на тази продукция, която се снима с виенска техника. Да. От Виена идва в България. Те са особени хора. Им искат да имат персонален сервитьор. Значи, дали ще бъде в този апартамент Жан-Клод Ван Дам или Силвестър, не знам. Но един от двамата ще е.
И за да, понеже тук говорим за, нека си го кажем с прости думи, за бакшиш, примерно от порядъка на 500 евро. Моля? Да, добре. Така, искам да кажа, че те са обаче хора, които са малко ексцентрични, хора, които за да тръгнат на снимки сутрин, искат да има хубаво настроението. На всичкото отгоре са и суеверни. Жан-Клод Ван Дам сутрин иска, когато му се поднася кафето, там е едно от талисманите, е петела. Да. Дали? Сещаш се. Той има френски происход в себе си, френска кръв. Ясно. Моля? Техният символ е петела, знам. Така, не за друго, но той е суеверен. Сутрин иска човека, който ще му донесе първото кафе в деня, да му каже, поднасяйки кафето, нали, с жеста, Hello, Cocorico, Mr. Dam, с едно хубаво ведро настроение. Но не да помислиш, че му се подиграваш. Да. Нали? Вземи петела. Защо пък точно аз? Значи, искам да седнете тук, в тази феерия, така, да се каже. И когато актьора дойде, с цялата си женственост да кажеш, Come with me! Ема и така, оп, и си лягаш. Тоест, правиш нещо такова. Come with me! Нали, сещаш се, очакваш го той да скочи връз тебе. Тоест, очакваш го като кобила коня. В смисъл, в един момент. Разбираш, обаче жребеца. Не коня, а жребеца. И този жребец е Жан-Клод Ван Дам. Разбрали? Да. Окей. Okay. Това искам да го направим. Ще дам знак със свирката. Свирвам, ти го правиш. Come with me! Lovely! Окей? Okay. Нещо такова, разбираш ли? Или my love, come with me! Разбираш ли? My love. Love, нали нещо, любов. Моя любов, ела с мен, т.е. ела при мен, т.е. нали, и падаш. Това трябва да го направим. Разбираш ли ме? Разбираш ли ме за какво говорим? Тук вече си сервитьорка. Тук си сервитьорка с таблата и влизаш в стаята и го правиш това нещо, захвърляйки таблата в небитието, захвърляйки таблата в небитието и отдавайки му се на него. Разбираш ли за какво говорим? Значи с жест трябва да правиш. Окей, разбрали ме? Айде сега ще дам свирка за начало. И еротика. Разбираш ли? Еротика. Еротика. Нали сещаш еротика? Не порно, а еротика. Три. Ти го каза, като че го казваш на Годзила. Не трябва да е така. Значи, той не е Годзила. Той е Жан-Клод Ван Дам, който е един страхотен мъж. Трябва да го превластиш. Т.е. трябва да го прикъткаш, като кажеш, нали, тинк, и той да каже, ааа, и да, нали се сещаш, за какво говорим. Айде, ти си, ставай. Но всъщност тя е шпионин, което е много важното. Защото под тая пола няма това, онова, а има пистолет. Ти била ли си суеверна някога? Аз ли? Не. Еми има хора обаче, които са суеверни. Има хора, които обикалят сутрин стълб, за да му върви през деня. Искам ти кажа, че един от такива хора е примерно небезизвестният велик български актьор Константин Кисимов. Да. Той обикалял стълб, преди да отиде на репетиция. Разбираш ли ме за какво говорим? Жан Дам иска сутрин някой да му каже Hello, Cocorico, Mr. Dam! Ами естествено, това му е талисмана. И да върва с него. Ами дай го, ставате пред него, заедно с кафето. Готови ли сте? Hello, Cocorico, Mr. Dam. Окей, thank you. Обаче трябва да си сериозна. Тоест, да не си сериозна, извинявам се. Може ли да се усмихва? Ами естествено, ти го каза толкова сериозно. Разбираш? Напротив, еми дама беше тук в един момент сериозна. Hello, Cocorico, Mr. Ведра. Няма как да разбереш ведра, защото ще стане. Hello, Cocorico, Mr. Dam. Hello. Good morning. Good morning, lady. How are you today? И петела да го сложиш така. Така символа. Моля? До него трябва. Абсолютно. Да го гледа в очите. Е, това е. Така е. И може да каже той примерно, sit down, lady. Ти какво ще направиш? Ти какво ще направиш, като ти кажа, sit down, lady. Еми сядай си, sit down, lady. Така. Не, таблата винаги е в тебе. Как ще му оставиш таблата на ти? Ти луда ли си? Как в неговата стая ще оставиш табла на масата му пред него? Добре. Ти сервитьор, дай така. What is your name? My name is Зорница. Very well. Зорница, are you from Bulgaria? Той ще каже, ти от България ли си? Yes, of course. Окей. Okay. Тук е Родопа планина. И примерно той може да каже, please send me one song from Rodopa Mountain. Тоест, я така, изпея една песен от Родопа планина. Ти какво ще правиш? Не дей, никакъв случай. Това не го прави. Mm-hmm.
Не можеш да му устоиш. Best Foods. Качество и вкус. Онлайн магазин и магазин в Пловдив АМ Авто Груп предлага голям асортимент от авточасти, масла, акумулатори и добавки за двигатели. В сайта ще намерите изобилие от промоционални продукти и топ оферти, които ще бъдат доставени до всяка точка на страната. Работата е за нас, резултата е за вас. АМ Авто Груп. Давай с пълна газ! Къща Цанини двори – една прекрасна възможност да си отпочините след дългите и забързани дни на ежедневието. Тук ще се насладите на спокойна и приятна обстановка, красива природа и чист въздух. Къщата предлага всички необходими екстри за вашия ползотворен отдих. Цанини двори – добър избор за вашата ваканция. Фирма Витал от град Първомай предлага широка гама от кетчуп, майонеза, сосове, горчица, лимонов сок, лютеница и домашни пюрета. Витал е доказала качеството на своите продукти както на нашия, така и на международния пазар. Фирма Витал е единственият производител на кетчуп в прозрачна бутилка. Търсете продуктите на Витал, град Първомай, в големите търговски вериги. Витал. Качество по-високо от цената. Продуктите на Мандра Михалково ще ви върнат във времето, припомняйки ви за уникалния вкус на някогашните сирена и кашкавали. Посетете Мандрата, за да се убедите сами, а там, горе в планината, ще можете да поостанете за един пълноценен отдих. Освен във фирмения магазин в Михалково, търсете продукцията на Мандра Михалково и в София на посочените адреси. Мандра Михалково. Припомнете си за някогашните сирена и кашкавали. Великовия хан се намира в село Бероново, община Сунгурларе. Великолепно място, където ще почувствате атмосферата на едно от минало време, сред удобство, уют и аромата на липата. Ханът се намира на 200 метра от река Луда Камчия и на 25 км от резерват Джеравна. Великовия хан – за една пълноценна почивка и незабравими спомени. Аз съм най-новия хотел на Трявна. Разположен съм в тиха и красива местност на 3 км над града. Изграден съм в духа на местната архитектурна традиция по подобие на прочутото Славейково школо в Трявна. Моите гости ще получат всички удобства за един пълноценен отдих сред прекрасния климат тук. Създаден съм с вкус и съм обгрижван с любов от своите стопани и служители. Горски дом в Трявна ви приветства и очаква. Посещавайки приключенски парк с хотел Незабравка в село Поповица до Габрово, вие и вашите мълчугани ще се почувствате като на празник от забавления, приключения и игри. Чист въздух, спокойствие и умението на габровци да се забавляват. Това е приключенски парк Незабравка. Къщи за гости Дивна се намират в село Бадевци на 30 км от Велико Търново, 20 км от Елена и на 7 км от язовир Йовковци. Едно идеално място за вашият отдих сред спокойствие и уют. Лов, риболов и екопатеки очакват вас, стига да са ви страст. Вратите на къщи Дивна са широко отворени за вас и ви очакват. Ваканционно селище Манастира е разположено в сърцето на Троянския Балкан, в село Орешак на 6 км от град Троян, в непосредствена близост до Троянския манастир. Тук вашата почивка в модерните и напълно обзаведени къщи на две нива ще се превърне в едно незабравимо изживяване. За повече информация посетете сайта на вашите екрани. Къща за гости и механа Оазис се намира над Габрово в курорт Узана. Ако имате желание да отпочините далеч от градския стрес и жегите по морето, това е идеалното място за вашия пълноценен отдих. Тук е уютно, спокойно и красиво. Остава само да дойдете, за да се убедите сами. Къща за гости и механа Оазис и ще се почувствате като у дома си. Обаче ви сега, този път ще го направиш малко по-различно. Ами отвори едно копче, две. Отвори едно две копчета. Първо тук правиш инджири, минджири правиш първо. Сещаш ли се? Да. Да го преласкаеш, да дойде той, да каже, аха, това е моята камериерка, която ще ми оправя стаята. Ще ти дам малко, аз ще ти пея. Нещо така, за да може да има малко звук. Тоест, искам да кажа, малко така да има... О, айде. Вие гледахте това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Витал. Качество по-високо от цената. Деликатесни сирена с трюфели на шеф Радичев. Неоткритите вкусове на България. Хотел Тегел в Лозенец.
Yeah.